Здравейте! В момента ще ви покажа как да направите глобална колона. За какво се използва? Да кажем, че дадена колона искате да я поставите на различни места, но когато дойде време или искате да направите промени, да не го правите за всяка по-отдел. Сега ще покажа как става. За целта идваме в настройките на колона, след което най-отдолу имаме опция "Това е глобална колона". Натискаме отметката и след което трябва да изберем името. В момента нямаме създадени, заради това запазваме тази. Задаваме му име и даваме потвърди. Даваме и запис. След което може да отидем дали на вече някаква създадена колона или нова, но да кажем, че искаме ето тук да я поставим. За целта отново идваме в настройките на колона и отдолу отново натискаме "Това е глобална колона". От падащото меню вече имаме създадена колона и след като я натиснем, ще ни излезе прозорец, в който ни кара да потвърдим. Съгласяваме се и вече тези две колони са свързани. Даваме запис. И така, ако тук искаме да направим някакви промени, те ще се отразят и в тази. Как се правят промените? Идваме на последната колона, която сме направили глобална. Взимаме някакъв елемент. Нека да го променим цвета. И даваме запази. В момента не излиза, но когато опресним страницата, тук веднага ще се появи. И така, ако хванем ето сега тази икона, я преместим най-горе, по същия начин опресняваме страницата и промените се показват и в другите колони. Това е.